Музикалният магазин на Folklor TV представя новия албум на Николина Чакърдъкова – популярни народни песни. Букет от красиви македонски песни, които добре познавате в изпълнение на Николина Чакърдъкова. Отвори ми бело ленче, ситно се хоровиеше, Три години ти чула ли си и още много песни можете да чуете в албума на Николина Чакърдъкова популярни народни песни. Защо те мой потокус си разплакана? Поръчайте веднага на телефон 0720 123 на цена 12 лева с включена доставка.